Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както ви обещах, когато пуснат нов апдейт, ще се завърнем в играта и ще го разгледаме заедно. Та днес хора добавиха коледните предмети и нямам търпение да ги разгледаме. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрилото ZONBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. Преди да продължим с клипа, имам изключително интересни новини за вас. Ако последвате Кубети в Instagram, имате шанс да спечелите един от трите чифта JBL слушалки. Също така, ако си купувате Кубети, не забравяйте да регистрирате кодовете в сайта kubetigame.bg, като по този начин отключвате нови истории от комикса и всяка седмица може да сте един от деветимата, които печелят ваучер за същите слушалки или лимитиран мърч от Sunday Habit. И още нещо, което ще грабне вниманието ви още повече, ако регистрирате код преди 25-ти, а именно Коледа, имате шанса да спечелите PlayStation 4. Освен това, до края на годината ще изтеглят още 80 печеливши, които ще получат специален лимитиран мърч на влогъри от играта. Предполагам, че понякога си вземате не само едно, ами и две пакетчета, тъй като ги хапвате изключително бързо. Така че не пропускайте да регистрирате и повече от един код, защото колкото повече регистрирате, толкова по-голям е шанса да спечелите. Линк към сайта и инстаграмът им може да откриете долу в описанието. Не губете време, а отивайте и се записвайте. А сега да видим какво има в магазина. Има един малък проблем, тук виждам само гигантски къщи. И ще ни отнеме доста време да ги оборудваме, но не мисля, че това за вас е проблем. Ще купя ето тази тук и директно отиваме в нея. Доколкото виждам, тя не е чак толкова зле. Даже не е никак зле май. Има тук там някоя мръсотийка и не знайно защо различни цветове по стените. Боболечки? Ако обичате да се разкарате тук, какво ще кажете? Първо тях да махнем. Ил. Къш. Добре. Разкарах ги. Даже знаете ли какво си мисля аз? Може просто да почистя и да не се налага да сменям оборудването. Разбира се, че все нещо ще сменим, защото все пак ще го правим коледно. Я да видим насам. Имаме килер, който е прекрасен. Охо, колко много стаи. А, тази е празна. Все пак ще трябва да оборудваме нещо. Нека почистим набързо абсолютно всичко, защото така или иначе е малко. И после ще видим как ще обзаведем къщата. Така, насам. Още една празна стая. Която има килер и баня. Оу, банята обаче е твърде тясна. Знаете ли какво ще направим? Удри! Ще ги съединим. Това тук ако отида до туалетна по голяма нужда и след това трябва да се къпи, аз ще се задуша, бе. Амаха. Добре. По-лесно ще щупя тези стени, ама... Опаля. Ай, са и долната част. Окей, това е разкарано. Ами, всичко бутнахме. Само текстурите трябва да изчезнат. Идеално. Сега продаваме това. И да! Разширихме я доста добре. Трябва да махнем вратата. И да бутнем тези отгоре, за да сложим цели стени. Окей, идеално. Пускаме една бърза прахосмукачка. Абе, тук нещо изпаднало. Махаме го. Дигаме стената. Ето така и... Супер! Стана идеално. В другите стаи какво имаме? Още една спалня. И още една баня. Тази тук също можем да я разширим, но по-добре не. Ох, аз настръхнах от тези боболечки! Плъзнали са из цялата къща. Добре, доколкото виждам горе на картата, абсолютно всичко е изчистено и няма мръсно по къщата.
което значи, че започваме с любимата ни част – обзавеждането. Първо искам да разгледам за някакви коледни панели, ама не са се сетили да добавят. Ами окей, няма проблем. Всъщност, ето такова оранжево и бяло е добра комбинация. Ей, сега ще видите как ще го направя. Първо да махнем ето тези тук, които ме дразнят. Да оправим и тази част. И следващото нещо, което ще бъде боядисано е ето тази стена. Искам я и нея в оранжево. А пък всичко друго останало го оставям бяло. По принцип съм много скаран с мовата. И не знам как изобщо ви харесва нещата, които правя. Но това със сигурност така ми харесва повече, отколкото преди. Добре, трябва да монтирам един радиатор ето тук отзад. А и нещо, което сега се сетих е, че реално ще бъде по-яко да ви покажа коледната обстановка, когато навън се стъмни. Тази тук маса с столове ще ги разкарам, защото ще се наложи да сложим коледна телха тук. Или по-скоро имам една друга идея. Този шкаф директно го махам. Ето така. Слагаме една камина ето тук. Разбира се, ще я запалим. След което до камината ще сложим ето тази огромна елха и ще я запалим. Вау! Какво ще кажете за една бяла елха с други светлини? О да! И стената е бяла и елхата ще стане идеално. Само ако можем да я сместим. Ето така! Тук смятам да сложа една картина, за да не стои празно. Само малко да я центрирам по-добре. Ето така. Сложили са пианото като коледен предмет. Така че него ще го сложим ето тук. И разбира се, ще трябва едно столче да вземем. Трябва да го направим обаче малко по-светло. Или пък може би кафяво. Да, кафяво е добре, пасва си с пианото. Ей, много криво го сложих. Страхотно. Идеално е. Имаме коледна топка, която ще сложим върху масата. Имаме доста интересна окраска, която ще седи много красиво над пианото. Перфектно е. Имаме разни подаръци, които трябва да преценим как да направим и наредим. Оп, ето така. Ей, така са добре. Можем да добавим коледно чорапче, само че не и на камината. Окей, нека е над нея. Ето така, от тази страна и от другата. Имаме коледно цвете. Ще бъде поставено от тази страна и от другата едничко. Ето тъй. Намерих имейл и доколкото знам, той се слага пред входната врата. Ей така, лешникотрошачка. За нея не съм сигурен, че е точно коледна, ама окей. Можем да я сложим върху пианото. Ето така, вау. Да, кефи ме. Имаме коледна врата. Това със сигурност ще бъде сложено. Ето тук. И само тя ще бъде като цяло. Опала. Въпреки, че това май е входна врата, ще я използвам като вътрешна. Все тая. И имаме един куп звездички и други глупости, които можем да наредим на стената и да пуснем. С тези определено може да се направи много яка комбинация. Оп, ето така. Стана наистина якичко. Харесва ми. Тук имаме някакви интересни лампички, които обаче изобщо не ме кефят как светят. По-скоро ето тези тук. Я гледайте сега какво правим. Опала. Опала. Така, да видим сам какво ще стане. Тук разбира се няма да се събере. Нищо. Опала. А насам не може повече, пускам и тези. Стаята става все по-яка и по-яка. Време е да изчистим прозорците и да изчакаме навън да стане тъмно.
което аз си мисля, че няма да стане никак скоро. А, след тази ще изчакаме. Я да видим това как ще стои. Отворих прозорец и сега не мога да го затворя. Браво, добре сте си направили играта, ама направо чудно. Трябва да изляза отвън, за да затворя прозореца. Оп, готово. Това ми харесва по принцип. Има и друго с някакви шарки, обаче тези шарки не ми допадат. Уля-ля, направо стана страшно. Ами добре хора, сега ще трябва да добавя малко детайли по кухнята, защото е празно и се връщаме точно след една секунда. Ето че сме напълно готови, добавихме кошче, кърпа, чайник, сушилка, зъчини, някакви разни джунджурики. После имаме стенд за ножове, микровълнова, кафе машина, още други джунджурики. Тук добавих ето тази електрическа печка или духалка, там каквото е, за да не стои така празно. И освен това сложих ето този сладичък часовник. И аз мисля, че вече сме тотално готови с хола и кухнята. Работя по тази къща от цели 36 минути, аз съм направил само една стая, другите само съм ги почистил. Окей, сега обаче тях ще обзаведем малко по-бързо. Махам абсолютно всичко, не ми трябва. Вземам ето това легло и го поставим тук. Използвам тези цветове, защото си пасват най-добре с стената, плюс че материалът, от който е направен, си пасва с пода пък. Сега слагаме един телевизор тук. Добавяме ето този TV стенд, макар и на нас да не ни трябва, всъщност на коя страна. А, ето така е добре. Само защото върху него ще бъде поставен рутер и някакви други неща. Добре, нека взема рутера. Поставим него тук. От другата страна поставих ето тази конзола. А по средата ще сложим една снимка. Нека бъде ето тази. То няма много значение. Сега се нуждаем от гардероб, като разбира се трябва да си пасне поне с пода или стената. Този не може да си пасне. Нито пак този. Какво сега ще се окаже, че няма гардероб, който да си пасва с стената ли? А, всъщност ето това. Да, то си пасва идеално. Направен е от същият материал като тази масичка. Поставям го ето тук. И сега е време да превърнем тази стая в коледна. Без много излишни детайли наредих тези прекрасни звездички на стената, сложих едно цветенце и коледни чанти, които разбира се са на жената, която не е пропуснала да мине през някой магазин. А, добавих и звънчетата над леглото. Мисля, че стоят сладко. А сега навън тъкмо се стъмни и аз нямам търпение да видя как изглежда хола с елхата. Опала, мале, хора, направо е приказно. Колкото и да са яки нещата, за жалост хората, които се грижат за нея, не са добавили много предмети. Това все пак е Коледа, очаквах да се постараят малко повече. Майко мила, имам да оправя още... А, също с още две стаи. Трябва да сложа нещо и в коридора, нека видя какво мога. Тук можем да наредим от ето тези лампички. И така над вратите все едно ги свързва. Оп. Я да ги включа сега. Охо, става много яко. Ето там си мисля, че ще се събере дничко, да точно така. Много сладичко стана, то дори няма нужда от пускане на лампите. Добре, втора спалня. Това го е толкова сладичко. А, така е добре. Мали! Но то е огромно. Окей, ще го сложа във ъгъла. Няма да го оправям, защото когато е разбутано е по-сладко. Разбира се, слагаме телевизор. Тук обаче малко ме съмнява да имам място за гардероб. Апа! Трябва да взема някакъв много малък. Ето този мисля, че е най-малкия. Я да видим как ще стане работата. Малко стърчи, окей, ще го мръдна. А, идеално. И сега разбира се, това нещо трябва да го превърна в коледно. Как ще стане тази работа, нямам никаква идея. Аз мисля, че е само той. Звездички и една къщичка. Про
Проблем е, че използвах основните неща за хола и не ми се иска да ги повтарям и в останалите стаи. Така че тези ще бъдат малко по-простички, но пак ще има нещо коледничко в тях. Разбира се, не съм забравил, трябва да оправим и банята. Охо, добавили са няколко вида душкабинки. Супер, супер, това ме кефи. Такава до този момент не съм монтирал. Но сега ще го направим. А защо стои във въздуха? Ми е много чудно. А, окей. Вау. Нека я монтираме цялата. А, то стане изключително бързо, what? Малък недостатък, обаче вратата не се отваря, което не ме кефи. Но пък на външен вид е доста яка. И ето тук ще сложим това за туалетната. Като разбира се слагам най-модерната. И да не забравим туалетната хартия. А сега, хора, влизаме в последната стая, която ще я направим офис. Пускаме тези ужасни лампи. Чистим стъклата, които са замръзнали даже. What? Докато все още навън е тъмно, искам да направя едно нещо. Тук разполагаме с шейната на дядо Коледа. Която обаче не може да се събере. Чакайте малко. Ето така. Уляля. Всъщност това обаче е задната част. Я чакайте малко, трябва да я обърна. Май. Не знам, нямам идея. Да, ето така трябва да бъде. Уху! И другото нещо е ето този прекрасен снежен човек. А защо не са се сетили да добавят сняг? Нямам никаква идея. Добре, сега да се върнем в офиса и да го довършим. Разбира се, ще му вземем един геймърски стол. Който смятам да бъде бял, тъй като и бюрото е бяло. Вземаме един мощен геймърски компютър. Ето тук. Пускаме го да свети. Опаля. Естествено същата клавиатура. Ето така. Мале. Имаме и такива слушалки. То само самия сетъп ще бъде коледен. Поради факта, че всичко свети. Имаме и светещ мауспад. Охо. И монитора даже ще бъде такъв. Ако го събера. О, да. Включих глъма, а той отзад свети. Нищо да е. Едно контролерче, което ще сложа ето тук. Мишка. Отново такава, разбира се. Опаля. И това е по бюрото, сега трябва да се погрижим за другите детайли. Ами хора, ето какво успях да направя с офиса. Тук наредих някакви джунджурики, тук също, добавих звездички. Имаме си фризер, отгоре върху него рутер, един вентилатор и това е. Не трябва да пренатъпва много. Малък, сладичък и уютен. А, нямаше как да не добавя и още една елха. Намерих ето това цветенце, което не знаех, че до сега го има в играта, но очаквах да бъде по-голямо, но нищо, така също е сладко. Окей, ами да видим за колко ще продадем тази къща. Купили сме я за 120 000, но ми е чудно колко пари ще дадат за нея. Може ли 169? Може ли, може ли? Окей, не мога да повярвам, тръгвам си. Приемаме тази оферта и се прибираме вкъщи. До тук ще приключвам с днешният епизод. Оригиналното време траяне на клипа е час и половина, така че вие не знам колко ще видите, но аз тотално прекапах. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!